Тоест, каква е причината Ванга и Дънов да бъдат обединени в една тема? Какво е общото между тях и каква е взаимовръзката? Общото между тях е сферата на окултизъм. Различното е това, че при Дънов има един теоретически добре обоснован окултизъм, докато при Ванга това е преди всичко дейността й. Дейността й на врачка, на общуваща с тъмните сили, докато при Дънов има едно добре обосновано теософско учение. Като казвам, разбира се, добре обосновано, вътре има и противоречия, вътрешни противоречия, а разбира се, вече тук не става дума и за противоречието между теософия и християнство. Така че обедини ги като пророци и претечи на Антихриста, защото всеки в своята си област е направил много за това да подготви общественото съзнание за идването на този, който Свещеното писание говори за най-големия измамник в историята на човечеството. И затова и двамата са наречени пророци и претечи на Антихриста. Но докато пак каква е разликата? Ванга е по-скоро жертва на измама от тези тъмни сили, докато Дънов съзнателно се противопоставя на християнството, на Христовата църква и той тръгва в директна атака срещу най-основни учения на християнството. Докато Ванга се така счита себе си за православна християнка, даже много пъти казва, който вярва православната вяра да приеме, тя има и други правилни наставления, но за значение самата и дейност не е християнска, не е православна. Да, съжаление. Имаше в един от коментарите, които се появиха в пресата, едно изречение за това, че Ванга е препоръчвала да се чете Дънов. В какъв смисъл и защо? Има ли някакъв коментар? Ванга действително се е срещал с Дънов и има свидетелства. В една от книгите за нея направо пише точно кога е станало това, през 1943 година. Тя е отишла и една вечер са прекарали заедно групата на Дънов и самия Дънов и тя. И от тогава нататък тя го наричала свят човек, прекланяла се пред него. Днешка робила сама няколко пъти за свидетелства пред камерите на телевизиите, че Ванга е казала, че ти Дънов, но не само тя говори за това, че Ванга уважава така Дънов. И други също книги за Ванга, писани от поклонници на Ванга, се спомена за това, че Ванга на много места пише, че тете Дънов. Той е истината. И то е нормално, след като те се намират от другата страна на барикадата и то от тъмната страна, то е ясно, че те се поддържат и тези духове, които говорят на Ванга, те всъщност са приятелски настроени към Дънов. Разбирам, в една брошура, която се продава или раздава в рупите, която само съм виждал, не ми предлага на дадено място, просто причина, че не съм ходил, е изобразено на фотография едно шествие, предвождано от негово високо преосвещенство митрополит, бившия невоковски митрополит Пимен, но тогава в качеството му на ръководител и водач на разкола. След него има една група духовни лица, очевидно някои от тях облечени в облачение. Измежду тях и епископът, сегашният така наречен епископ Йоан Богослов, който тогава беше игумен на Роженски манастир. Те са предхождани от някакво подобие на икона, което се е послужило с лика на Света Петка Търновска, а под тази фотография пише канонизация на Ванга. Можеш ли да ми кажеш нещо по въпроса за това, състояла ли се такъв ритуал на канонизация от страна на Разпълническия синод и до каква степен поддръжката на култа към Ванга е дело на и съучастие на разкола? Да, доколкото ми е известно, не е имало канонизация на Ванга от страна на разколниците, но разбира се, това се използва като една форма на натиск по времето, когато става освещаването, така нареченото освещаване на храма, защото много пъти тогавашният митрополит Натанел е бил заплашен, че ако той не освети храма, те ще се обърнат, поддръжниците на Ванга и най-вече Светлин Руцев и кръга около него, ще се обърнат към разколническия синод. И това всъщност се послужил като един, тогава всички медии бяха против каноничния синод, против Светия синод. И всъщност се оказва, че това често пъти бива използвано, за да се привлече така любовта на хората към всъщност разколниците. И аз бих казал, че това всъщност е една политическа игра. Реално погледнато едва ли и митрополит Спимен, който аз така разбрах, че се е покаял преди смъртта си за деянията, което е направил и затова го наричам митрополит. Ако не беше се разкаял, аз нямах право да го наричам митрополит.
Но доколкото разбирам, той просто използва тази ситуация, за да привлича колкото може поддръжници за своята собствена погрешна политика в това отношение. Тоест, казва, ето, искам да колонизирам Ванга, вие поддържате ли ме? И по този начин да привлече хората към себе си. За мен това е било просто църковна политика, водена, разбира се, в погрешна посока. Разбира се, може да има финансови интереси, но моята атака срещу Ванга не е да изследвам тези вътрешно-църковни или антицърковни настроения, директиви или идеи, а мен атаката ми е директно срещу същността на това, което е правил Ванга, същността на лъжеучението на Дънов. Така че аз не съм толкова обърнал внимание на вече иглички, които са занимавали известни църковници. Значи, особено отец Ангел Кочев, който е архиерей и наместник на Петрич, и други свещеници посещават така наречената църква на Ванга и си позволяват да служат там, като се прикриват за това, че все пак е имало ритуално освещение от страна на сегашния Невърковски митрополит, негово високопреосвещенство Натанаил. Какви може да са мотивите на тези духовници да посещават и да служат? Ами, доколкото разбрах, има и корисни мотиви. Вие знаете, говорихме със свещеник, който е от този край родом. Той казва, че това всъщност са пенсионирани свещеници, които служат без благословението на митрополит Натанаил. И когато той ги е питал как смеете това да го правите, и те казали, ами те ни плащат по 200 лева, т.е. от фундацията Ванга явно, че се извършва това заплащане. Тук нещата опират до финансова изгода, а не до принципна такава позиция. И за съжаление, да, има такъв момент. Трябва да изберем пред планисата леща, трябва да изберем нашето първородство. Нека така с болка, разбира се, го казвам това, но тези свещеници преди всичко да разберат, че не трябва да мамят хората със своят начин на поведение. Просто те трябва ясно да покажат, че между врачките и истинското християнство няма никаква прилика, няма съвместимост. Ако те искат действително да бъдат служители на нашия Създател, на Бога и на нашия Спасител Господ Исус Христос, то преди всичко те трябва да сочат с пътя, който ги води хората настрани от врачките, а не е право в едно такова убежище на преклонение пред тъмните сили. А какви са вашите впечатления? Дали в момента не са твърде много хората, които си изкарват хляба, така да се каже, че и маслото и сиренето покрай църквата на Ванга и култа към нея? Ами, за съжаление има такъв момент, доколкото разбрах, храмът, така наречен в Рупите, е включен в стоте там най-важни посещавани туристически обекти. Ами каква по-голяма реклама от това нещо? Хората искат, не искат, ги карат да се покланят в този храм, да палят свещи и както се вижда от снимките, името на Ванга е по-голямо от името на Света Петка. Като, ако видите снимка на как стои надписа, излиза, че Света Петка е малка, така сравнение с Великата Ванга. В кавички, разбира се, великата. Мисълта ми е, че действително това е един огромен източник на доходи и хора, които по някакъв начин са свързани с това, че те придобиват част от тези доходи, те искат Ванга да бъде канонизирана. И това е, може би, също не малка, така изиграва не малка част от това движение за канонизация на Ванга. Според теб, отец, дали в момента окултизма набира сили в последните няколко години, особено след ликвидирането на разкол, или все повече хора се осъзнават във вярата? Какви са твоите впечатления? Ами, моите впечатления са, че като цяло в целия свят има едно засилване на интереса към окултни явления, не само в България. А в България аз мисля, че разбира се, ние сме подвластни, като цяло говоря за български народ, подвластни на тази тенденция все повече да му са интересни тези окултни явления, но считам, че все пак има и едно съживяване на истинското църковно православно съзнание. Аз съм влизал в църкви, в които хората действително се молят. Знаят защо са отишли там. Не само да се запалят една свещичка, ами да се помолят от сърце и душа. Те стоят на цялата литургия, опитват се да се молят доколкото могат и с сърце и душа да изповядват вярата си в Господа с познание. Не само интелектуално, но и сърдечно. Тоест, за съжаление, аз обаче си мисля, че думите на Господа почват да се сбъдват. Като дойде ще намерили вяра на земята. Значи, за каква вяра той говори? Той говори за истинската вяра.
И именно това ме кара да си мисля, че като цяло все по-малко ще бъдат тези хора, които истински, по православен начин, те ще вярват в нашия Спасител Иисус Христос. И затова специално, нали, ако трябва да обобщя какъв ми е отговора, аз си мисля, че започва едно отделяне на, дето се казва, на вярващи от невярващи, и то има едно такова предсказание, че накрая вярващите почти ще се познават по име. Значи няма да бъде толкова много. И аз така се надявам, разбира се, това да бъде, нали, тази дейност срещу окултизма да бъде един зов за събуждане. Слава Богу, много добре така. Мисля си, че в последно време, в последните няколко години се усеща един подем от църквата. Как преценяваш реакцията на медиите след представянето на двете книги за Евангелие Дънов, което стана в Евангелийския център на столичния храм Свети Кирил и Методий? Това, което написаха и като оценка на твоята личност и като характеристика на двете книги? Ами за съжаление, в по-голяма част от журналистите, които отразяваха това събитие, има една негативност въобще към църквата като цяло. И това не може просто така да се пренебрегне. За съжаление, медиите не се постарават да дадат една обективна оценка и поне да бъдат безпристрастни. Разбира се, ние бихме желали те да бъдат вярващи християни с горящи сърца към Господа, но ако го няма това, поне нека да бъдат безпристрастни. Докато аз усетих една неприязан още в някои телевизионни студия, въпросите, които ми бяха задавани, още в самия начин, по който ми бяха задавани, говориха за една просто открита враждебност към църквата и към всякакво църковно мнение. Почти веднага след като така започнаха да се чуват коментари за нали, становището на църквата против Дънов и Ванга, някакво журналистическо предаване се опита да покаже немощите на свещениците като хора. Значи тук няма една принципна опозиция срещу това, което е учението на църквата, ми казвате, ама вижте и те маскари. Нали, свещениците вижте какво правят, вижте как се обогатяват и така нататък. Ние тук говорим за нещо много по-важно. Говорим за учението на църквата. Това учение е съкровищницата и тази съкровищница всъщност тя ни отваря пътя към небето. И именно заради това за мен е непонятно как може нали, тези журналисти да не разбират, че по този начин, като затварят очите на хората към истинското познание, те всъщност вредят и на себе си, и на другите хора. И те ще отговарят за това, което правят. Това ми е мъчно, че това става в България, която би трябвало да е православна страна, но все повече се убеждавам, че трудно мога да нарека християнска страна. Изненада ли с нещо с начина, по който вярващите приеха тези две книги? За мен е много важно, че виждам много голяма подкрепа от много така църковни хора. Те просто с радост така ме поздравяват. Например, преди 2 или 3 дни бях във Варна. Много свещеници казаха, че това всъщност е един призив и за тях те да бъдат още по-дразновени в проповедта си срещу лъжите и заблудите. Така че от хора, които са действително църковни, не само по име християни, а в сърцата си са християни, аз срещам много голяма духовна подкрепа, оживление в църковните среди. Някои от митрополитите ме поканиха да представя книгата си в тяхните епархии, което за мен беше много добър знак, че самите тези наши висши духовни водачи, те имат желание да подкрепят борбата срещу заблудите, срещу окултизма и да поведат тази борба. И това ми е впечатлението, че всъщност се вижда отново, който е вярващ, то вярата му все на който има, това, което има, ще му се придаде. Този, който няма и малкото, което си мисли, че има, то му се отнема. Аз си мисля, че това става в момента. Един въпрос, който привидно няма много общо с тази тема. Евангелие Дънов в много отношения са един типично български феномен. Той е на границата някъде на битовия окултизъм, но как можеш да коментираш православната духовност в съвременна България, в сравнение, да кажем, с една съвременна Гърция? Това е хубав въпрос. Ами, светите отци твърдят, че монашеството всъщност е лакмуса, по който може да се така определи духовността на една нация. За съжаление, от всички православни страни, които съм посещавал, в България монашеството като че ли е най-малко, най-така разпръснато. И това, разбира се, с болка го казвам. Аз, примерно, дори в Грузия, като отивам,
Въпреки че Грузия е 2 пъти по-малка страна от България, но там виждам монашество, силно монашество. В манастирите кипи действително духовен живот. Тук можем на пръстите на едната ръка да кажем кои средища в България са за монашески обители говоря, са истински средища на духовен живот. Докато в една малка Грузия, аз си мисля, че те са повече. И там има важно е отношението на хората към монасите. Общо взето тук отношението към монасите е, че той понеже не можал от другаде да се реализира, затова отишъл и станал монах. Или пък за лек живот, отишъл да си лежи и така нататък. Значи няма истинско разбиране за това какво е монашеския живот. Докато в другите страни, в Гърция също, вие ме попитахте главно за Гърция, но там има едно уважение към духовенството, има уважение към монашеството. И разбира се, когато ти се чувстваш все пак уважаван, така чувстваш любовта на хората към тебе преди всичко, айде да оставим на страна уважението. Някаква така любов да има взаимна, то тогава, разбира се, ти се стремиш да оправдаеш тази любов. Не можеш да я захвърлиш или да вършиш каквото си искаш. И затова ми се струва, че за съжаление България може да поглежда с носталгия към миналото на своите велики монаси, като свети Йоан Рилски, свети Теодосий Търновски, свети патриарх Евтимий Търновски също е бил така монах преди да стане патриарх. Въобще, нека те да ни така помагат и да ни укрепяват, защото ние самите виждаме колко сме далеч от тях. Може ли да се каже, че всеки православен народ е православен по-своему? Че по различен начин преживява вярата, по различен начин е демонстрира? Абсолютно, много сте прав. Точно така е. Голямата разлика в традициите и изживяването на православието е между Гърция и Русия, според мен. Просто виждаме два православни народа, истински православни в сърцата си, или поне и за тях, разбира се, има така известно стъпление, както е в целия свят, но по различен начин всяко нещо, което Христос ни е дал, те по различен начин го преживяват, просто защото са различни като начин на мислене, като начин на поведение. Имперска Русия с начина си на богослужение съвсем не прилича на Гърция, която тя 400 години, 450 е била под турско робство. Заедно с това се вижда, че вярата обединява. Значи, когато аз говоря за тези неща, които различават, аз не говоря за най-важното, догмите във вярата и общението с Христа. Общението с Христа го има навсякъде, където има православие. Но самото преживяване на Христос, то е индивидуално и за всеки един човек, и за всеки един народ. Именно за това Блажен Августин казва нещо много важно. Единство в основното, разнообразие във второстепенното, любов във всичко. Значи във второстепенното може да има разнообразие, но единство трябва да има в главното. Ако е главното учението на Христос, догматите. Но да помним и последното, любов във всичко. Значи не трябва да има така една национална гордост, ние сме направили това, другите казват, ние пък друго сме направили. Нека да търсиме това, което ни струдява, той е Христос, само той може да ни обедини. Ще има ли продължение този труд за Ваня и Дънов? Имаш ли някакъв размисъл по този въпрос? Да, те хората даже ми дават интересни идеи, примерно за суеверието, че много хора всъщност влизайки в църква, те продължават да робуват на известни суеверия. Други пък ми дават идея да пиша за масонството, за различни неща, които пак като отрова тихичко влизат в българското общество. Всичко това е много интересно, но аз желая така да почувствам каква е Божията воля, за да може ако, разбира се, Бог ми даде това нещо, ако пише нещо, то да бъде непременно с Негово съдействие. Така че по-конкретно на този интересен въпрос не мога да отговоря. Христос възкресе! Воистину възкресе Христос!